Андреев отново с топката. Да спират игра, а сега именно Локомотив Пловдив може да се окаже потърпевш от тази ситуация. Опасна игра на Красиян Колев. Докато Георги Каракашев заел доста интересна поза в опит да... Грешка сега в изнасянето на Пирин, възможно за Хебър. И прекрасно спасяване от страна на Максим Ковалев. Красиян Колев не може да повярва. Вратата на украинеца Данило Полонски избърка в опита си да комбинира с свой съотборник Архан Исуф. Много предвидливо успя да изпревари Маду Диане и виждаме отново прекрасната реакция във вратата на Хебър тук във Враца. Красиян Колев за топката. Страхотно изпълнение на Красиян Колев и може би Хебър ще има един последен шанс да стигне до равенството. Какъв сблъсък само на стадион Христо Ботев във Враца. Федерико Бариус, който на няколко пъти запази вратата си чиста след невероятни намеси този път. Нямаше как да стори каквото и да е било. Прекрасно изпълнение на бившия младежки национал Красиян Колев. Колко още драма, колко още емоция може